Хора, замислили ли сте се дали сте финансово готови за пенсионирането си? Ние не се бяхме замислили, докато събитията през 2020 не ни принудиха да го направим. Имахме собствен бизнес в Канада, работещ, стабилен, с бъдеще. Поне тогава така си мислехме. Бизнесът ни в Канада се срина заради локдауна. Просто спря. Изведнъж. Тогава ние бяхме в предпенсионна възраст и бяхме ужасени. Но, знаем, умните търсят решение, а глупавите само се паникьосват и чакат нещата да се оправят от само себе си. Ние не търсихме временно решение. Искахме сигурност. Глобална. Онлайн. Сигурност, която не може да бъде нарушена с една заповед. Така през 2020 започнахме онлайн бизнес с помощта на глобална платформа, основана в Канада още през 2016. Това, което ще ви хареса, е простотата на тази бизнес концепция. Всичко е вече изградено за вас. Уебсайт, обучение стъпка по стъпка, менторство, коучинг, продукти, които платформата продава вместо вас 24/7 и най-хубавото, без да притеснявате приятелите и семейството. Натиснете бутона Learn More и ще видите хиляди хора по света, които използват същата система и получават реални доходи онлайн. Щом те могат, защо да не можете и вие? Днес живеем там, където мечтаехме да бъдем. В родината си. Работим онлайн и имаме финансова сигурност за бъдещето си. Така че, ако и вие искате следващата глава от живота ви да бъде по-умна, по-спокойна и красива, време е да предприемете нова крачка. Натиснете бутона Learn More или пишете коментар тук отдолу много културен. И ние ще ви запознаем с бизнеса, променил хиляди живота на хора по цялата планета.